А може ли да ви попитам да коментирате днес в българските медии излязъл документ по досието Буда, където ви засягат? Аз не знам за такива документи, не чета и не се интересувам. Понеже вече го коментирах преди няколко дена, явно е, че това е една цяла целенасочена кампания. Явно е, че са чакали човека, който е забъркал цялата каша, да умре преди един месец. Сами разбирате, че сега сме 2013 година, говорят за 96-та година. БСП и ДПС са били толкова пъти на власт. Ако те са имали и са знаели, и тези хора са били живи, и защо не са го казали? Факт е, че най-големите доказани полицейски служби в света не само са ме награждавали с ордени и медали, а в последните дни, ако щете дори, всички с аплодисменти говорят за действията на службите, които аз реално ръководя или съм ръководил преди 5 години. Нито една лъжа от всичко това, което се тиражира, ако имаше, повтарям, 0,0001% истина, те отдавна да са ме размазали при тази ярост, с която и виждате комбинации непрекъснати, непрекъснато използват. Просто чаках Спасов да умре, за да могат да няма виновен на практика. А той до преди един месец човека, Бог да го прости, бил жив. Какви ги е забъркал или как, ще си ги отнесе тайните в гроба. Безспорно, всички, които се занимавали през този период с нас, ИПОН беше, дори имаше стати във вестници, второто НСО. Защото ние се занимавахме с политически фигури. Помните и Зюганов, Ришков, Тодор Живков по митингите, които излизаше в страната. След това вече идването на царя. Имайте преди, че за идването на царя, ако проверите на Кевор Георгян интервюто коя година, ще видите от кога се заговори. И те имаха контакти с мене вече, че като дойде за пред своите политически действия, ще работи с нашата охранителна фирма. Няма по-добър начин. Няма по-добър начин да следиш движението на подобни лица и кой се среща с тях, от това да контролираш шофьора и охраната в случая. Защото представете си какъв скандал щеше да е в момента и как щяха да се обясняват и сини и червени, ако в единия случай са разследвали или по-точно са наблюдавали политически своите опоненти или, примерно, от когато дойде царя. А сега се крият под глупостите си, които, това е точна дума, са сътворили тогава. Защото нито една от тези информации нито е доказана, нито е вярна, нито ако е имало, повтарям, една частичка истина от това, до сега да не е излязло на бял свят. Повтарям, колко години бяха на власт? Ако е имало, повтарям, защо да се го направи?